Както виждате, днес играем Minecraft Pocket Edition на геймърския таблет на Acer Predator 8. Ето, в момента съм включил играта, вие ще го виждате по-хубаво. Играя на тази игра на Minecraft, нали, специално върху този таблет, защото той спечели награда, която е получена, защото Minecraft върви най-добре на този таблет. Представете си какво удоволствие да играете Minecraft на него точно. Сега ще създам един нов world. Тук имам някакъв, който съм създал не знам кога. Ще го направя Creative, ще го прекръстя на YouTube така, за да знам, че той си е точно за клиповете. Другия не знам кога съм го направил. Създавам го. Не знам какъв скин съм си сложил, понеже имаш опция да си сменям скиновете. Така се скача. Тук е за чата, който не знам защо ми е. Момент, така, бекваме. Ето в момента, значи, как може да се лети, бе? Така се сниква, вау! Добре, имаме диагонали, прекрасно. Можем да летиме. Момент сега. О, така е нагоре, така е надолу, добре. Мисля, че прекрасно се управлява. Така, така се върти. Охо, тук имаме такива големи гъби. Като за начало сега пуснах Creative, защото Survival вече сме гледали твърде много и мисля, че ще е най-добре просто да започна една Creative поредица. Така, това го чупиме. Момент сега, опа. Не съм много свикнал. Все пак за пръв път играя на нещо подобно. И като за начало ще си направя една къща. Така, избрахме си дърво. Значи ще ми трябват стълби. Ще си взема малко стъкла. Така, има ли всички блокчета? Би трябвало да има всички блокчета. Така, това стъкло ще си взема. Печка. Честове ще си взема ли? Еми ще си взема така другите трап честа. Друго какво мога да си взема? Торчове задължително ще ми трябват. Така от тук друго не искам да си вземам. Ще си взема една ето такава врата. И да речем, нека това бъде за начало. Така сега да започнем строежа. Нека бъде с две врати. Момент. Опа. Упси. Така. Както казах, за първ път играя Minecraft и за първ път играя на таблет и ми е доста странно. Не съм свикнал да строя така, но ще свикна с времето, бе, спокойно. Така, инвентара. Трябва ми такова. Ето това. Сега да го изключиме. Ще се стара да строя максимално бързо. Опа. Така, оп, леко настрани. Ето така. Добре, това ще бъде входната ни врата. Не знам дали ще успея да заснема всичко сега, но ще се постарая. Сега ще сложа, опа. Така. Ще сложа през две такива, така нагоре колони. Момент. Нагоре. Още нагоре. Така, сега две трябва да минеме. Ето така, така. Тук ще наредиме така странично. Назад. Опа. Напред. Не знам колко се чува звука от играта. Я момент само да видиме. Да го увеличим ето така на макс. Какво направих сега, бе? Как го сложих чак там, бе? Добре. Сега се чува вече. Добре. Малко така цъкам с пръстите, но извинете ме за което. Охо, чуват се вече овцете. Така. Сега ми трябва от това. Ето така. Хоп. Къщата няма да ми бъде кой знае колко голяма. Опа, извинявай, овцо, не исках да те нараня. Така. Упс. Така. Добре. Тук сега трябва да видя какво блокче да сложа. Чудя се. Опа, не. Грешка, извинете. Чудя се какво блокче да сложа отдолу. И мисля да сложа... Какво да сложа, бе? Значи... Момент да... Ей, това ще сложа. Упси. Ето така. После пак така. И тук ще наредя прозорци. Да, няма да бъде наистина най-красивата къща, която съм правил. Но като за начало, за първи епизод ще се опитам да направя, нали, както казах вече, една къща. О, боже,
Погледнете само от колко далече може да се чупи. Това е нещо много готино. Така, къща ми ще бъде, да речеме, ето до тука. Ето така. Да полетим. Сега. Не го оцелих. Опа, ето така. Така. Добре. Да свържеме. Ще направим в този епизод само външно, пък в другия вече ще започнем и с вътрешността на къщата ни. Ето така. Добре, солко изглежда. Така. С това нагоре се вдигаме, с това надолу се сваляме. И това е много готино. Така, сега падаме. Хоп, опа. Не на тази страна. Не на тази страна, мали това колко го мразя да го бъркам. Наистина, гледайте са. Боже, това ще отнеме време. Така, най-накрая сложих го. Добре. Хоп, хоп. Малко съм взе с контролите, но ще се преживее. Опа. Айде бе. Какво направих бе? Включих чат на някакво. Пази се, овцо. Така. Тука. Тук ще сложа ето така. И след това ето така. Тук ще сложа прозорци. Оле, мале, чак къде го лепнах. Хоп. Хоп. Това обаче няма да е така тук. Ще сложа отново ето така. Няма да е кой знае колко красиво. Но прилича на нещо. Не е толкова зле. Като това да нямам никакъв опит в Майнкрафта, при това, че аз я закупих, понеже не исках да гледате кракната версия, защото и някакви проблеми ми дава там с кракнатата. Така че мисля, че всичко е перфектно. Хоп. Като за първа Майнкрафтка на преносимо устройство се справям, мисля, доста добре. Оле, мале, къде го лепнах чак. Ще свикна, бе. Той таблета малко ми е голям и това леко ми пречи. Но какво да се прави? Ето така. Така. Малко ме заболява да гледам постоянно надолу. Но прекрасното е, че може да си вземете таблета където си поискате и да играете навсякъде, което е много готино. Опа, айде щупи се. Така, готово. Така. Хоп, хоп. И с лявата ръка, знаете, мисля, че всички сме малко взе с лявата ръка. Така че справям се за сега. Хоп. Не, всъщност няма да е така. Ще е като входната врата. Ето така. Само ако може да гледа нагоре е така. Ето така. Така. Тук ще сложа... Какво да сложа от тази страна? Я да видим какво да сложиме. Тук имаме инвентар. Ето как изглеждам аз. Наистина съм някакъв супер кул. Тук може да наредиме... Ето така, гъби. Защо не? Защо да не наредиме гъби? Опа. Момент. Ето така. Така. И да. Това ще бъде, значи, за тази къща, поне като за начало. Момент, опа. От външната страна, покривът ще го направя ето така. Само че ще го продължиме другия път. Аз сега само и това ще нареда. Ето така. Оп, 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 оп. Хоп. Ляс. Хоп. Хоп. Хващам оцаката, бе. Не е толкова трудно. Така. Така. И така. Ето как изглежда за сега нашата първоначална и първа къща на... изобщо в живота ми на някакъв телефон или таблет или каквото да било. На преносимо устройство, да речеме. Мисля, че се справих доста добре, само вратата трябва да вкара малко по-навътре, че тук виждате има разстояние, но това ще го правя в последствие. Така, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го, оставете в коментар и се абонирайте за моят канал. Здравейте си, да сте къде. Моричак с мен, ще си на следващия клип. Чао!